Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща. Владимир Симов се интересува от това, пазят ли отборите от Формула 1 всички свои болиди от миналите сезони и винаги ли автомобилите за новия сезон са напълно новопроизведени. Значи, в болшинството си екипите от Формула 1 пазят по един от своите предходни автомобили, съхраняват ги в някакъв тип музейна експозиция, с която разполагат, но не винаги. И в крайна сметка една голяма част от някога състезавалите се болиди във Формула 1 са в частни колекционери, в големи музеи, като Синсхайм, примерно в Германия или в Великобритания, в Донингтън. Просто има страшно много места, на които старите автомобили попадат, след като вече веднъж са използвани в Формула 1. Отбори като Макларен, като Ферари, като Уилямс имат собствени музеи, в които поставят по един от някогашните си автомобили, и то не в съвсем така съвършено идентичен вид с ония, в който са били. Просто някой път са без двигатели, някой път са с променени двигатели, а пък частниците, които ги използват дори в тези състезания за ретро автомобили, също променят някои компоненти, променят и гумите, защото отдавна не се произвеждат конкретните гуми за тези коли. Avon, примерно, произвежда в Великобритания такива 13-инчови гуми, които могат да се използват при състезанията с ретро автомобили, но като цяло отборите и подаряват, знаете, често пъти на своите шампиони, на звездите си, по някои от старите болиди, които те или иначе имат на разположение, но не е задължително. Просто отбори, които пък са изчезнали от Формула 1, примерно като Брабам или като, какво да кажем, някой от Тирел, техните автомобили отдавна не са на разположение на собствениците на тези някогашни компании или нещо подобно. Те са в 90% в частни ръце. Що се отнася до това дали в болидите се използват еднакви компоненти сезон за сезон, в 90% от случаите това е така. Дори в последните години, и то съвсем сериозни отбори, примерно като Рено, използваха един и същи кокпит, едно и също шаси в две последователни години. Немалка част от другите компоненти също могат да се запазят за движещите системи, също не променяйки ги в последните няколко сезона или променяйки ги много малко, имаше елементи, които се запазват. Сега, 2022 правилата са различни, всичко е различно на практика. Няма почти и един болт, който да е идентичен с този, който е бил през миналата година, но това е, защото има нови изисквания за краш структурите, нови изисквания за двигателите, които да работят с 10% етанол и така нататък и така. Съвсем различна аеродинамика. Тази година колите са абсолютно различни от тези, които имаше през миналия сезон, но не винаги е така. И през следващите няколко години идеята и на ограниченията в бюджетите, изобщо и на рестрикциите в промените на правилата са такива, че да не се правят кой знае колко много промени. Да може наистина един отбор с по-скромни ресурси, използвайки едни и същи компоненти няколко години, да се състезава така, както беше в миналото. Защото пък в миналото, примерно 60-те години, с един и същи автомобил се състезаваха в три сезона, буквално с едно и също шаси. Окей, да, с някои промени по корпуса или гумите, или елементи в окачването. Двигателя косвено се сменяше, примерно, няколко състезания или сезон за сезон, но колата практически беше една и съща. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.